Абе, чекам я верчета да дойдат с яхтата от Сан Марин тук до Слатия. И тех ще ги обстрелям с думичката. Ай сега кажи я, батко, едно. И не ме разбери погрешно. Това са ми и децата, Благойчо и Дария. Даже Дария се пише уси, ама нема место. Не се дърпи, неблагодарник. Благодаря. Едно благодаря може да промени всичко. Дори и ръста. Не вярвате? Благодаря. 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 Благодаря на Яръмчеви от честия етаж, че не ни оставиха да спим с седмици. Благодаря на Тихчева. Тя преди много време започна ремонт, който още не е приключил. Чичоваско, благодаря ти. И на тебе, и на трите ти кучета да са ти живи и здрави. Дядо Вълчо, на телевизора ти долу вдясно има едно копче, пише ОФ на него. 10 години така и не го видя. Благодаря ти. Малото семейство, къкови, машини, пружината скърца в си бемол, таблата дрънчи в стената, в ребекар къкова пищи в до на трета октава, хармония от звуци. Благодаря ти, Павлина. Госпожа Къкова. Dankeschön. Спасибо. Merci. Quamaimi. Gracias, amigos. Arigato. Thank you, man. How? Мигуеч. Благодаря. От друга страна, сметката ви е 10 лева, вие подавате 10 лева и казвате благодаря. Онзи, който би ви казал за нищо в предишната ситуация, сега казва благодаря, къща не храни. Ами, ето това е да изпаднеш в субординарна позиция спрямо обекта на думата благодаря или на глагола благодаря. За което ви благодаря. Бла. Го. Да. Ря. Методът благодаря има релаксиращо действие. Правете го по всяко време и на всяко място. Затова сега искам много внимателно да гледате какво ще кажа. Да не се оправдавате после, че съм говорил бързо или че да ми сложат случайно пак субтитри. Внимателно, съсредоточете се. На близкия и на любимия, на познатия или непознатия, само кажи благодаря.